Здравейте, аз съм Радослав Вълф от Free Traders и днес 29 май ще ви представя последния ни анализ за този месец на валутната двойка евро-долар. Отново почвам от седмични графики. На седмични графики вълновата структура към момента допуска два сценария. Единият сценарий е пичи и допуска след дъното в 1.2042 цялото нисходящо движение от историческия връх до 1.2042 да се разгледа като сложна корекция WXY. По този сценарий отново с тройка нагоре, ние вече сме в вълна Y в зелено. Потвърждение за този сценарий ще има едва при пробив на 1.4939. Това на тази графика е хикс вълна в синьо. Другият така по-вероятен сценарий към момента, той е мечи и допуска тази хикс вълна в зелено първа да се доразвие и да не е приключила. Да, са работните сценарии тук, съответно развитие на двоен зигзаг W с дъното в 1.1875, вече завършената хикс вълна в синьо при 1.4939. По този сценарий сме с нова тройка надолу и ще последват ключови пробиви на 1.2042 и в последствие на 1.1875. Другата така възможна алтернатива тук е хикс вълна в синьо да се развива странично, да стане триъгълник или флат корекция и чак след това да последва движение надолу, което да пробие ключовите нива. На дневната графика тук разглеждам директния мечи сценарий, според който в момента пропадането продължава, ще има пробиви на ключовите нива. За сега цената се задържа в нисходящия ценови канал и движението след 1.2042 на този етап е тройка нагоре. Съответно по мечи сценарий може да се разгледа като хикс вълна вече завършена и да очакваме с 3 или 7 броя вълни от тук на сетне да станат пробивите на 1.2042 и на 1.1875. Алтернативен сценарий е да се развие тройка надолу, т.е. да има пробиви на още едно дъно, евентуално с пробиви на 26.60 и пропадането също да остане тройка и да се развие още едно движение нагоре. Това е вече според бичия сценарий и според сценария на седмична графика с незавършената хикс вълна в синьо развитието. Ключово ниво за този сценарий като цяло ще бъде 1.3250. Ако от текущи нива видим този пробив, е много вероятно да се движиме по този сценарий. На по-малката графика вече съм разгледал самото падане и за сега вълновата структура допуска с върха в 1.3250 да е приключила възходящата корекция. Съответно на този етап има опции да се развие корективно движение на това цялото падане или да направим още едно дъно, което да бъде пета вълна от импулса разгледан от 1.3250 надолу и след това отново да последва корекция на този импулс. За сега очакваме движение във възходяща посока, което ако се развива мечи сценарий ще бъде ограничено в нисходящия ценови канал, след което ще последва пропадане надолу и пробив на съответно на ключови нива. Най-напред очакваме да се пробие 1.2660, в последствие да отидем към 1.2042. Ако цената затвори над нисходящия ценови канал, това ще бъде минус за мечи сценарий и ще означава, че е по-вероятно да се изчака, тъй като ще има алтернативи тук. Най-напред така, една от възможните алтернативи е вълна 2 или B в зелено, все още да не е завършила и пропадането да остане тройка, цялата корекция да се развие като флат, съответно това ще означава, че ще последва една петица нагоре от текущия нива и ще има пробиви на 32.50 и може би ще достигнем стойности от порядъка на 1.34 преди да последва нисходящо движение. Но на този етап от миналия анализ на сам цената се движи коративно настрани във времето. Движението не е с ясна структура и по-добре да се изчака да се види ще има ли пробив надолу, ще има ли пробиви на ключови нива. Дали цената ще се задържи съответно в нисходящия ценови канал по време на корекцията и дали корекцията е вълна 4 от по-малък порядък или коригира цялото падане от 1.3250. Но докато се движиме с нисходящия ценови канал, ние от Free Traders очакваме по-ниски стойности в средносрочен план за тази валутна двойка и пробиви на ключовите нива. Благодарям ви за отделеното време.